Карино. Кенли. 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 Да не става въпрос да уйдалчи. Не. Давайте. No, I can't forget this evening, or your face as you are leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes, no sorrow shows. And you see it shows. Oh, can't leave. It's without you. Can't leave. I can't leave anymore. Can't leave. It's living this without you. Can't leave. I can't leave anymore. Давайте. Благодаря ви. Трябва да чуем коментара на журито. Люси? Страхотно присъствие на сцената. Много добро подражение на оригинала. Значи към оригинала много добре се беше така... Става дума за Валентина Касабова. Да, разбира се. Да. Значи втория припев беше по-добър. Първия малко така сама го направи по по-различен начин, който много не ми хареса. Но втория припев беше много добър. Много добре направен, разбира се. Нещо в тебе проговори ли, Фънки? Аз се въздържам. Мъжа проговори. Въздържам се от коментар, ако иска господин Кадасян да коментира. Нямаше достатъчно живот в лицето. Извинявайте, аз трябва да кажа, че в Белград за последните 3 дена, може би бях питана 20 пъти за Кен Ли. От различни фенове от... Големо парче! Някакъв